Много жалко. Не само пенсионери. Младите купаят къщи, строят, пестят. Живот си живеят. Тази година има, до година няма. Хората за това са работили цял живот. Тази година е кораб, до година нещо друго. Пак се скъпи. Да всички ти мятат, а? Персонал обаче почти винаги български. Гледам ги там, където изчакват за туристи.